Много е яко да работиш в радиото. Никой не те вижда. Може да ходиш небръснат на работа, несресан, горелив. Например, ако си жена, не е нужно да се гримираш. Пък ако си мъж, нищо не ти пречи, се гримираш всеки ден. Изобщо може да си водиш както си искаш предаването. Вижте какво имам предвид. Здравейте! Здравейте, аз съм радиоводещия Дойчин Насков. Седнете! Здравейте! Здравейте! Не очаквах да сте така облечен. Заповядайте да ви го наглася, да ви е по-удобно. Не се притеснявайте, това е радио, никой не ни вижда така или иначе, как сме облечени. Настанете се удобно, седнете си. След 3, 2, 1... И така, здравейте, скъпи слушатели, вие сте с предаването "Няма скрито покрито". Аз съм водещия Дойчин Насков. Днес на гости ни е най-красивата жена политик Петрунка Събева. Здравейте! Здравейте, здравейте. Как ще коментирате обвиненията, че вашите аргументи за пенсионната реформа са много голи? Искате ли айран? За Пенсионната реформа. За пенсионната реформа. Кой е гол? Аргументите ви са голи, не покрити. Да. Аргументите може би трябва да се покрият, за да не се излагаме. Не смятате ли, че всички, и по-скоро всичко, трябва да е видно за хората? Да, видно за хората, но все пак смятам, че трябва да остане нещо скрито. А не мислите ли, че с тази потайност бюджетът ще виси на косъм, ще се клати? Ама как ще... Не мислите? Значи, това най-много ме притеснява. Клатен... Заради това бюджетът трябва да е голям, твърд. Нали така? Да, трябва да е голям и твърд, ама да не си го бутаме в лицата. Моля ви се, че точно това трябва да направим. Трябва да ударим в масата, здраво да го сложим на масата, за да го видят всички. Не, моля ви, стига. Просто не се издържа вече тук. Ама, чакайте малко прекъсваме за реклами, уважаеми слушатели. Моля ви се сега, да не съм го видил с нещо. Какво има? Как моля ви се, ама вие сте гол! Боже, за това ли? Заради тази дреболия? Моля ви се сега, не се притеснявайте. То всички радиоводещи сме така, ние така си водим. Ма вие нормален ли сте? Какво всички си водите голи? Да, вие за пръв път ли влизате в радио? Ние така се ходим тук голи, гол-голи. Ама глупости, моля ви се, въобще не ви вярвам. Най-вероятно само вие сте такъв извратеняк. Какво става, Насков? Защо прекъсна? Госпожата се притеснява, че съм гол, за това. Проблем никакъв. Че тя за първи път ли влиза в радио? Явно. Нищо, не се притеснявайте. Ще ви поканя в моето предаване. Чакайте, имах някъде визитка. Къде е тази визитка?